така, сега отиваме в Плевен, където ни очаква доцент Явор Иванов. Добро утро, доцент Иванов. Добро утро. Много ви благодаря, че приехте поканата да участвате в здравното предаване на канал 3+. Доцент Иванов, искам да ви върна назад във времето. Тогава, когато беше първата ви среща с COVID-19, за да разкажете за нея. Първата среща беше доста стресова. На фона на обичайното темпо на клиничната диагностична работа в клиниката. И това изведнъж ни накара съвсем рязко и бих казал доста бързо да преустроим цялата си работа и мисленето в така съвсем нова посока, съобразявайки се с изискванията, които появата на вируса по нашите земи наложи. Така, доцент Иванов, обаче знаем, появиха се все повече и повече със всеки изминал ден знания за COVID. Да ви попитам, COVID-19 поразява белия дроб, предизвикайки пневмония. Само че каква е разликата между тази пневмония, предизвикана от този вирус, и онази, която се предизвиква от сезонният грип? Това е една широко дискутирана тема. Основният проблем, за да няма категоричен отговор на вашия въпрос, е, че все още нещата са съвсем пресни по отношение на диагностиката, лечението и резултатите от лечението на пациентите с COVID-пневмония. Публикациите се разминават по отношение на обявените резултати. В общи линии има доста прилики, но има разлики в протичането, особено при пациенти, които са предварително с отслабен имунитет или съпътстващи болести. Особеното е и в рентгеновия образ, специално компютър-томографския образ на COVID-пневмонията, което отличава значимо от обичайното, което сме наблюдавали при пневмониите, причинени от грипен вирус. Но в общи линии ние научихме едно важно нещо, че когато пациента бъде рано диагностициран, рано пристигне при нас, рано се диагностицира, обичайно процента на клиничния успех е много висок. Така, доцент Иванов, много е важно да разберем за увредата на този важен орган, на белия дроб. Каква е тя при COVID-пневмонията? По-тежка ли е, отколкото увредата при една сезонна пневмония от грип, сезонен грип? Вижте, не бива да има илюзии, че грипната пневмония е по-лека от тази, която наблюдаваме сега при COVID. Аз помня 2009 година, една страшна зима, която прекарахме, която починаха много млади хора, млади жени, след пневмония, причинена от така наречения свински грип. И тогава бяха много тежки времена, както за пациентите, така и за нас. Така че ние това не сме го забравили и сега изживяваме нещо подобно, но аз бих казал, аз срещнах и такива публикации, че всъщност протичането на една грипна, както вие наречете сезонна пневмония, при част от пациентите е не по-леко от това, което протича при COVID-пневмонията. Вижте, значи по малко по-различен път се обрежда белия дроб според спецификата на метаболизма и начина на контактуване на вируса с белия дроб на гостоприемника. Контактите и съответно реакциите на организма са малко по-различни, но когато тръгне вече самия болестен процес, в общи линии механизмите, които се увреждат, които са свързани с това, което ни държи живи, обмяната на газовите, приема на кислород, усвояването на кислорода, отделянето на въглероден двуокис, те вече се препокриват и
тръгвайки от различни места, те се събират в един общ път, път на дифузна увреда на белите дробове с значимо нарушаване на функцията им и поява на остра дихателна недостатъчност, т.е. невъзможност пациента сам да поддържа дишане и нормален живот. Да, разбирам, различен път на увредата, казвате вие. Много ми се ще да разбера какво е състоянието на първите пациенти, които ги излекувахте и ги изписаха. Дали те дойдоха на контролен преглед, за да проверят, да проверят здравето на белия си дроб? Значи, вижте, първите пациенти, които при нас се диагностицираха, при тях нещата завършиха благополучно. Те бяха лекувани според правилата за лечение на пневмония. И след това, заедно с ръководството на болницата, се постигна споразумение да се създаде триажно отделение, т.е. отделение, където да се сортират пациентите, които са положителни. И по този начин, за да не се парализира дейността на структурите на болницата, тези пациенти, които излизаха положителни след проба там, биваха насочвани и концентрирани в инфекциозна болница, като бих искал да ви кажа, че в тия тежки условия се изяви една чудесна съвместна колегиална работа с нашите колеги от инфекциозна болница, т.е. помолози, инфекционисти, в някои случаи реаниматори и колегите от спешна помощ взаимно си подадохме ръка и успяхме да осъществим една, така, един много точен, плавен поток на диагностициране, настаняване и лечение на тия пациенти. Пациентите, които бяха лекувани в клиниката по инфекциозни болести съвместно с нас, повечето от тях завършиха много добре, бих казал голямата част от тях. И ние ги виждаме сега, идват и на контролни прегледи. Какво е състоянието на белият им дроб сега? При много малка част от тях има белези на все още белият дроб се развива така наречената фиброза, т.е. промяна на тъканта, която е резултат на, да кажем, на непълноценно възстановяване на белодробната тъкан, но тия участъци, за щастие, при повечето от болните са малки, организма се успява да се спре, да се справи и да компенсира своята функция и бих казал, че те нямат проблеми в ежедневния живот по отношение на физическите натоварвания, по отношение на осъществяване на ежедневната си дейност и в това отношение мисля, че резултатите са много добри. Продължаваме да ги проследяваме, но сме доволни от това, което е постигнато и това, което се развива във времето. Много се радвам, че такива хубави новини споделихте с нас. Доцент Иванов, финален въпрос. Какво се говори в пулмологичната общност за срещата на COVID-19 във времето, когато ще дойде и сезонният грип? Виждаме сега, че се увеличават случаите на заразените. Доколко тревожно е това и каква есен ни предстои? Вижте, аз си мисля, че това е много трудно да се предвиди. Всъщност, когато се появи и грипния вирус, той е един мощен атакуващ вирус, който всяка зима с различен интензитет поразява хората. Как, къде ще се измести равновесието в патологията, в болестните изяви, при говорейки за белодробното засягане. Според мен това би било много трудно да се предвиди кой ще вземе надмощие и как ще се разрази тази съвместна атака върху белите дробове на хората. Така че прогноза според мен е много трудно да се направи. Възможни са всякакви варианти, но това, което така прави впечатление по отношение на COVID-инфекцията, всъщност трябва да е ясно, че сега протича един, да кажем в кавички, нормален процес на протичане на една заразна болест,
която тя засяга все повече хора, но за щастие засягането е леко. И по този начин ние сме свидетели на постепенното обхващане на хората, които не са преболедували, и се надяваме този процес да затихне във времето. Дано така да бъде. Доцент Иванов, сърдечно ви благодаря за това участие. Жив и здрав бъдете вие и вашите пациенти, защото медиците в бели престилки, които са на първа линия, са изключително полезни на всички нас. Толкова за днес. Благодаря ви, че избрахте канал 3 за начало на деня си. Хубав и успешен ден от мен. We'll be right back.